Добър вечер, вие сте с Държавата днес, аз съм Анелия Дулева. Здравейте и от мен Станислав Цанов. Прочит на приватизационните сделки по време на прехода ще бъде направен. Това е тема, която вълнува българското общество и ние като управляващи сме длъжни да отговорим по най-добрия начин. Виновните за приватизационните сделки трябва да понесат последствията, заяви лидерът на Атака и съпредседател на коалиция Обединени патриоти Волен Сидеров в гостуване на BI телевизия. Очакването на много българи е да се търси отговорност за престъпленията по приватизацията. Няма да е лесно, но ние като управляваща коалиция трябва да направим всичко възможно, за да откликнем и най-накрая да бъде потърсена отговорност от виновните за днешното състояние на държавата. Политическият съвет на управляващата коалиция взе решение за сформиране на юридически екип, който ще направи необходимото, за да може да бъде извършена ревизия на престъпната приватизация, заяви Сидеров и допълни. Резултат на тая масова тотална приватизация, в която огромни масиви, огромни мощности индустриални бяха разпродадени, раздадени за 1 лев, за 150 хиляди долара и така нататък, да не повтарям известни сделки. При такова разграбване няма как да не искат хората да им, поне да прочетем тази страница, при да я затворим. Относно изказването на ДПС за демонтаж на патриотите от коалицията, той посъветва ДПС да не се опитва да ги демонтират, защото така могат да се срутят и самите те. Коалицията е стабилна и работи в правилната посока, а поведението на опозицията подсказва това в най-висока степен. Търсят се плитки скандали, които да вдигат шум. Полемиката трябва да бъде по определени политики и идеи, но тя липсва, добави Сидеров. Парламентарната група на ГЕРБ ще внесе предложение за промяна в Конституцията във връзка с решението на управляващата коалиция за отпадане на давността на престъпления, извършени по време на приватизацията. Това стана ясно на пресконференция на партията. Освен ГЕРБ и Обединени патриоти, промяна във Върховния закон се обяви ДПС, а заявките на Воля за борба с порочните практики говорят за подкрепа и в тази инициатива, посочи народния представител от ГЕРБ Десислава Атанасова. Решаващият глас обаче ще имат от БСП, което по думите на Атанасова е парадокс, защото техният лидер е пряк участник в приватизацията. Управляващата партия обяви заключенията на работната група, която работеше по проекта за законови промени, за да бъдат разследвани най-скандалните приватизационни сделки в страната. Колегите, обсъдихме всички правни възможности, за да достигнем до този резултат. Обсъждахме повече от 5 варианта, включително за изменения в наказателния кодекс, включително и за изменения в Конституцията на Република България. Окончателно възприехме като основен и като първи вариант предложение за допълнение на Конституцията на Република България, като в член 31 се създаде нова алинея 8 със съдържание не се погасява по давност наказателното преследване и изпълнението на наказанието за тежки престъпления, извършени при или по повод на приватизацията в периода 1992 година 2017 година. Подробно анализирахме всички правно относими факти и обстоятелства във връзка с тази възможност да искаме процедура за изменение в Конституцията. Смятаме, че това е най-доброто правно решение, защото по този начин ще установим един особен, специален принцип по отношение на давността за този вид престъпления, които имат специално значение за българското демократично развитие през последните 27 години, включително и ще дадат яснота за разпределение на огромното държавно и общинско имущество в настоящите му частни приобретатели. Въпрос е с приватизацията. Знаете, че е пряко свързан с борбата с корупцията, защото при това преразпределение бяха извършени множество престъпления, което води очевидно и до
съответните реакции в обществено-политическия живот и в формиране на общественото мнение. Парадоксалното е сега, че ще предложим на всички парламентарни групи да подкрепят с подписите си като вносители изменения в Конституцията. Парадоксалното е, че може би ще разчитаме и на подписа на участник в тази приватизация, а именно лидера на Българската социалистическа партия, госпожа Корнелия Нинова. Колкото и да отрича госпожа Нинова връзката си с приватизацията и приватизационните сделки, то е видно, че през 2005-та тя притежава 7200 акции, саморъчно подписани от нея, както е видно и от декларацията и пред Сметната палата в момента, в който е освободена като заместник министър, някои твърдят заради съмнения в корупция, че притежава над 65 000 лева от продажби на акции в Техноимпекс. Народният представител Тома Биков допълни, че целта им е да не дават възможност на тези, които са ограбили държавата, да спят спокойно. Инициирането на промени в основния закон става с подписите на поне 60 депутати. За приемането им обаче се иска по-сериозно мнозинство. За приемането им обаче се искат по-сериозни мнозинства от 180 гласа за. Тогава процедурата протича по така наречената бърза писта или поне 160 гласа за, за да се стигне до ново обсъждане на поправките. С решението на Политическия съвет на управляващата коалиция за първи път бе дадена зелена светлина за изпълнение на едно от основните искания на партия Атака и Волен Сидеров за ревизия на приватизационните сделки по време на така наречения преход. Още от създаването си партия Атака и Волен Сидеров поискаха възмездие на бандитската приватизация, като нееднократно са искали от ДАНС и съответните органи проверки на големите приватизационни сделки, които според ръководството на партията са нанесли огромни щети на държавата, а някои от тях са довели до лично облагодетелстване. С предложението за промяна на Конституцията се правят първите стъпки по пътя към ревизия на нечистите приватизационни сделки. Товарен влак с мигранти беше спрян на влизане в Централна гара София. В композицията са открити чужденци, които са се качили на покрива на един от вагоните. За да бъдат задържани мигрантите, движението беше спряно, съобщиха от БДЖ. Чужденците са се придвижвали с товарен влак по направление Турция-Австрия. Нелегалните мигранти от Централна гара са били натоварени на полицейски микробуси, с които са били откарани към второ и трето РПУ. Властите изясняват самоличността на мигрантите, които вчера бяха открити в товарен влак на Централна гара в София. Полицаите се опитват да установят къде и как мигрантите са се качили във влаковата композиция. Изяснява се дали те са влезли във влака на територията на страната ни или са преминали с него границата ни с Турция. Част от мигрантите са били открити във вагон с късан брезент. В хода на акцията полицаите открили и друга част от мигрантите на покрива на влака, което наложи контактната мрежа на БДЖ да бъде спряна за около час и 30 минути. Ръководителят на СДВР Ивайло Иванов обясни, че полицаите са били насочени към гарата след подаден сигнал за съмнителни лица на територията на гарата. Откритите хора са в добро здравословно състояние. Към момента органите на реда проверяват дали чужденците нелегално са преминали границата с влака или вече имат някакъв статут в страната. Проверка се извършва и на влака. На перона има и камери, записите от които към момента се разглеждат. Военно-апелативна прокуратура потвърди постановлението за отказа да се образува досъдебно производство по доклад от вътрешен одит на Военно-медицинска академия. Решението да не се разследват сделките в болницата, заради които оставка подаде здравният министър професор Николай Петров, е от 7 юни тази година на Военно-окръжната прокуратура. Причината е липса на достатъчно данни за извършено престъпление от длъжностни лица от ВМА. Одитният доклад на Министерството на отбраната е за оценка на законосъобразността и ефективността на извършваните дейности по управление и контрол на бюджетните и други средства за периода от 1 януари 2014 до 31 януари 2017 година на Военно-медицинска академия.
При извършения служебен контрол на проверяваното постановление е установено, че първоначалната проверка е непълна, а наблюдаващия прокурор не е осъществил необходимия контрол над работата на военния следовател, съобщиха от държавното обвинение. Поради това прокурор от военно-апелативна прокуратура е извършил допълнителна лична проверка, в хода на които са изискани относимите документи и заснети обяснения от различни длъжностни лица. Анализът от всички събрани материали е довел до извода, че няма данни за извършено престъпление от общ характер от длъжностни лица от ВМА. Постановлението е изпратено на Министерството на отбраната и на ръководството на Военно-медицинска академия. След 10 години ние няма да имаме българи в западните покрайнини и в Сърбия. Това заяви в сутрешния блок на телевизия Алфа Далибор Миланов от Културно-информационния център в Цариброд. Председателят на Държавната агенция на българите в чужбина Петър Харалампиев допълни, че въпросът специално за Босилеград, където се води политика на обезбългаравяване, без намесата на българската държава, трудно ще бъде решен. Искам да попитам още един въпрос. Сега, кога вписваме децата за висшите училища тук, идват от Министерство на образованието в Цариброд. Значи трябва да се, страхуваме да ще ги те арестуват. Да ще ми утре арестуват представителя от посолството в Ниш, който идва в Киц. Аз трябва да страхувам дали ще дойдат 20 полицаи и да кажат, тръгнете с нас полицейското управление. Значи просто се връща от един режим на Милошевич, който беше, където бехме мачкани, натискани, значи да никъде не смееш да кажеш да си българин. Това се сега по в блага форма да кажа асимилацията върши. Като и миналия път съм казал, от 86-та година, когато е затворен родилния дом в Цариброд, всички деца, които се раждат в Пирос, се пишат като сърби. И това го казвам и миналия път, и всеки път го казвам, и на българските институции. Тук трябва да се отворят ушите. След 10 години ние няма да имаме българи в западните покрайни и в Сърбия. Да, всички ще бъдат сърби. Точно. Аз точно това искам да отбележа, че статистиката, че изчезват българите от западните покрайнини, не е само с това, че много от тях се пишат сърби. Просто новородените умишлено ги записват сръбчета и никъде не се записват българи в графата. Дори да не записват нищо, по този начин това дава повод на ретроградни елементи, които все още съществуват в различни нива сръбската власт, в общини, в областни управи и така нататък, да претендира, че българите изчезват от западните покрайнини. Това е една особено опасна тенденция, не бива да бъде допускана и считам, че да, ние трябва да развиваме добросъседство. Доколко обаче тук и Сърбия инвестира в самите тези райони, доколко тя чисто икономически гледа за тяхното развитие в момента, на този регион, защото... Да. Сега каквото и да си кажем, ако в една малка община, град, населено място няма работа, хората са принудени да го напуснат. Така е. Как Сърбия гледа именно на тези райони, от чисто икономическа гледна точка, това да инвестира, да се развива? Доскоро не гледаше, нарочно ги изоставяше да са по-така изостанали, но виждаме, че новото сръбско правителство, така в последната година и в последните, може би, 2-3 години, лека по лека виждат, че това нещо вече пречи до такава степен, че тотално изчезва населението. Все пак те там трябва доста има инфраструктура, подготвя се и международната магистрала, когато има една магистрала. И сега от на май къде, според мен, започват да мислят за инвестиции, като обаче разчитат основно на България. Разчитат. На последните разговори, които бяха, те очакват България да направи големи инвестиции там, което не е лошо, разбира се. Но как в Цариброд има намерение да се работи и се заявява едно такова отношение, докато в Босилеград всички опити за инвестиции са посрещнати с жандармерия и полиция. И бяха изгонени български инвеститори, бяха изгонени и сръбски инвеститори. Сръбски инвеститори с пари бяха изгонени в Босилеград. Значи в Босилеград тенденцията за обезбългаряване и политиката, която се води в лицето на представителя на местната власт и на кликата около него, тя е тотално антибългарска. Това е политика на Милошевич, която продължава в много време. Мога да го заявя това нещо. И без намесата сериозната на българската държава и без още по-активността на местното население, трудно ще бъде решен въпросът. През 2018 година ще бъдат обявени процедури за над 400 милиона лева по оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност». Това съобщи заместник-министърът на икономиката Александър Манолев по време на публично събитие за представяне на напредъка по работата по програмата. Във форума участие взеха и главният директор на главна дирекция Европейски фондове за конкурентоспособност Ивелина Пенева, нейният заместник Калин Маринов и експерти. Към днешна дата по оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност» са изплатени над половин милиарда лева или над 20% от общия бюджет. Това са средствата, които вече са инвестирани в българската икономика и са достигнали до бизнеса, а оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност» е отличник сред европрограмите. Реално зад нас оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност», както се нарича, означават едни над половин милиард евро директно в българската икономика.
Това ли е най-големият плюс, който може да кажа? Да, най-големият плюс наистина е, че първо, че наистина това са средства, които влизат реално в бизнеса, в икономиката, с цел повишаване конкурентоспособността, модернизацията на производствения капацитет на бизнеса, така че това е програмата, която работи, която е насочена към бизнеса и има пряко отношение към икономиката ни. Много е важно темпа, с който се развива програмата, изпълнението на програмата е 63% по отношение на сключени договори към момента от общия обем на средствата за целия програмен период, така че това наистина е една програма, която е изключително важна по отношение на развитието на икономиката на България. До момента са сключени общо 1461 договора по програмата на обща стойност 1,32 милиарда лева, голяма част от които са в процес на изпълнение. Обявените процедури от началото на програмния период са за 1,57 милиарда лева, което е около 63% от бюджета на оперативна програма «Иновации и конкурентоспособност». Тези цифри показват, че и към днешна дата тя е една от най-добрите работещи оперативни програми в България и към този момент по нея няма опасност да бъдат загубени средства. Амбицията на Икономическото министерство е достъп до финансовия ресурс да има малкия и среден бизнес. В същото време ведомството няма да занижи контрола. И може би да обясните още веднъж, че реално програмата няма да изтече както е фиксирана през 2020 година, напротив, реално през 2023, т.е. че време има. Да, време има. Програмният период е 2014-2020, но всъщност след подаване на, да кажем, на последните проекти, дори те да, това да бъде през 2020, има технологично време, разработване на проектите, така че финала наистина 2023 година. Ивелина Пенева от Министерство на икономиката също изрази задоволството от хода на програмата. По думите и 552 договора вече са приключени. Един от хората, които са се възползвали, я наричат най-ценното нещо на целия български преход. Това така ли е? Опитваме се да е така. Наистина това е програмата, която е в подкрепа на малките и средни предприятия в България. До тук вървим с добри темпове на усвояване. Над 53% от програмата са вече договорени. Имаме над 880 подписани договори, които са в изпълнение в момента. Като процент плащания, реално изплатените суми са над 20% от общия бюджет на програмата. Толкова е приблизително и процента на сертифицираните средства към Европейската комисия. Програмата е фокусирана в няколко направления, като само по първа и по трета ос се подпомагат големи предприятия, всички останали приоритети са изключително и малко и само за малките и средни предприятия в България, като разбира се сме фокусирали в няколко направления. На първо място стратегията за насърчаване на малки и средни предприятия или иновационната стратегия за интелигентна специализация. Растежът на българската икономика да бъде 4% за тази година очаква Министерството на икономиката. За първата половина на годината ръста на брутния вътрешен продукт е 3,7%, което се очаква до края на 2017 година да достигне 4%. За 5 години безработицата е намаляла на половина от 11,4 до 6,5%, а средната месечна заплата е нараснала с 10% спрямо същия период на миналата година. Детската клиника по изгаряне и пластична хирургия към Пирогов посрещна 13 ноември, Световния ден на добротата и Международния ден на незрящите с напълно обновено отделение. Клиниката получи дарение от 60 000 лева, с което изцяло ще се подмени старото и нефункционално оборудване в стаите. Със събраните средства напълно са обновени 15-те стаи на отделението, в което се лекуват деца от 0 до 18 години. Закупена е и професионална вана, с която няколко пъти дневно ще се хидратират обгорените, както и два апарата за бързо и безболезнено откриване на вените при децата. Парите са дарение от Lions Club София Витоша. Изпълнителният директор на Пирогов професор Асен Балтов заяви, че се надява да има още такива инициативи и да се реконструира изцяло единствената клиника за деца по изгаряния в България. За цялостният ремонт са нужни 7 милиона лева.
Доцент доктор Майя Аргирова, завеждащ отделението по детски изгаряния, сподели радостта си от предоставеното оборудване. Отначало идеята беше да се закупят легла като помощ за отделението и когато те дойдоха, видяха на место всичките ни нужди, които разбира се са извън техните възможности да покрият, допълнително закупиха специализираната вана, която е наистина изключително важна за ежедневната работа за децата с малки и с по-обширни изгаряния. Също така и два веноскопа за откриване на периферни вени при тези деца, което спестява много болка и на децата, и на пациентите, и стрес. Годишно през детското отделение преминават близо 1070 деца. Това е най-големият център за лечение на изгаряни и реконструктивни операции след обширни изгаряния. Осигурява специализирана консултативна помощ за останалите два по-малки центъра в Пловдив и във Варна. Броят на жертвите от земетресението в иранската провинция Кермашах покрай границата с Ирак достигна 328 души. Ранените до момента са над 2500. Това съобщи иранската студентска информационна агенция ИСНА, цитирана от Reuters и БТА. Най-тежко пострадали са иранските провинции Кермашах и Илам в западната част на Иран. Поне 70 000 души в Иран са останали без покрив. Не са причинени щети на стратегически обекти, като петролно-газови съоръжения, летищата работят в нормален режим. В пострадалите райони са организирани полеви болници, раздават се храна, топли дрехи и гориво, съобщава ТАСС. След последния трус с магнитуд 7,2 според Европейско средиземноморския сейзмологичен център е имало 12 вторични труса с магнитуд 3,6 до 4,7. Огнището е било на 32 км северно от град Сеарпол в Захаб и на 100 км югоизточно от иракския град Сулеймания. Дълбочината е била 10 км. Генералният секретар на ООН Антонио Гутиериш предложи помощ на Иран и Ирак за ликвидиране на последиците от земетресението. За сега Багдад не е съобщил дали има пострадали разрушения на иракска територия. Часове по-късно бе съобщено за земетресение с магнитуд 6,8, което бе регистрирано с нощи край бърговете на Коста Рика, недалеч от столицата Сан Хосе, съобщи Геофизичния институт на Съединените щати. Той е с епицентър на 71 км югозападно от Сан Хосе на дълбочина 10 км. За сега няма повече подробности. Съединените щати са виновни, че Тръмп и Путин не успяха да се срещнат във Виетнам. Това заяви говорителят на Кремъл Дмитрий Песков. Липсата на гъвкавост от страна на Съединените щати беше причината да не се състои двустранна среща между руският президент Владимир Путин и американският му колега Доналд Тръмп, която можеше да се организира във Виетнам, бе категоричен Песков. Тръмп и Путин се срещнаха за кратко в кулоарите на срещата на върха на Азиатско-Тихоокеанското икономическо сътрудничество във Виетнам и приеха обща декларация за Сирия, но не водиха съществени двустранни преговори. Песков подчерта, че Съединените американски щати са предложили само едно възможно време и място за срещата на президентите, след което не са направили други предложения. Президентът Тръмп заяви, че вярва както на американските разузнавателни агенции, които твърдят, че Москва се е намесвала в президентските избори през 2016 година, така и на искреността на руския си колега Владимир Путин, който заяви, че неговата страна не е правила нищо подобно. Вярвам, че той смята, че той и Русия не са се намесвали в изборите, заяви Тръмп в Ханой на пресконференцията с виетнамския президент Чан Дай Куанг. Аз съм на страната на нашите агенции, добави американският президент. Тъй като те в момента са водени от отлични хора, вярва много на нашите разузнавателни агенции, подчерта още той. Всеки път, когато ме види, Путин казва, не съм правил това. И аз вярвам, наистина вярвам, че когато ми казва това, го мисли, обясни Тръмп. Според него няма смисъл да се обсъжда подробно този въпрос, когато Русия може да помогне на Съединените американски щати за Северна Корея, Сирия и по други проблеми. Вчера Тръмп порица бивши ръководители на американските разузнавателни служби, като заяви, че има много причини за подозрения към техните разкрития. Повече от отлично премина 19-то балканско първенство по таекондо, което тази година се провежда в Одрин, Турция. Участие взимат 8 държави и над 1200 състезатели във всички възрастови групи. Възходът на родното таекондо отбеляза нови успехи. България спечели 7 златни, 17 сребърни и 14 бронзови медала. Световният шампион за кадети Александър Джорджев прибави и балканска титла в своята богата колекция за тази година. Гладиаторът грабна златния медал в категория до 57 кг с категорични победи. В първата среща отстрани състезател на домакините с 13-4, а във втората, която бе за класиране на финал, отново не даде шанс на силните таекондисти от Турция, побеждавайки ги с 27-6.
На финала Джорджев отново показа голямата си класа и грабна златния медал, след като двубоят му с тайкондист на Румъния бе прекратен заради превъзходство в резултата 30-4. Европейски шампион за кадети Даниел Ладжев в категория до 49 кг също последва успехът на Джорджев и стана балкански шампион. Състезателят на тежка категория Августа отнесе представител на Босна и Херцеговина на старта, последва много ценна победа и на Турчин с 19-100, който го прати на финала. Там Ладжев се изправи срещу опитен тайкондист на Сърбия. Не му даде шансове и в крайна сметка се нареди на най-високата стълбичка на победителите, грабвайки златния медал. Митко Стойнов в категория до 45 кг извървя тежък път до златото, след като във всички срещи имаше за съперници представители на домакините. Той показа българския дух и с категорични победи позлати своята игра, ставайки балкански шампион. При жените най-добрата наша състезателка Никол Чорбанова успя да се поздрави с първото място и титлата балканска шампионка в категория до 53 кг. Тя отстрани състезателката на Сърбия с 5-0, а в решителната битка за златото не даде шансове на представителката на Босна и Херцеговина, побеждавайки с 8-2. Сребърни медали спечелиха Йордан Колев в категория до 80 кг, Виктор Александров, Габриела Кацарова, Калина Петрова, Кирил Механджийски, Николет Костова, Божидар Аврамов и Християна Христова, Мирелиева и Емилия Тасева. Бронзови отличия взеха Георги Тасков, Ралица Петрова, Димитър Гешев, Кристиан Златев, Ина Сунурлийска, Александър Илиев, Владимир Николов, Илян Иличев и Никол Маринова. Успехите за България можеше да са много повече, но доста груби съдийски грешки лишиха българите от още няколко златни медала. В дисциплината Пумсе България спечели 3 златни медала. Един при отборно кадети момичета и 2 в индивидуалните дисциплини. Освен това България взе още 7 сребърни и 7 бронзови медала. В генералното класиране сме на трето място след Турция и Сърбия. Също този уикенд в Хърватска се проведе силният международен турнир от веригата G1 Загреб Open 2017. Там участие взеха едни от най-елитните състезатели, които са водачи в световната ранглиста. Калян Бинев показа невероятни умения и накара цялата зала да изпадне в екстаз по време на неговите срещи, които бяха с топ-тайкондистите на Европа. Калян преодоля вице-световният шампион от Франция Дилан Чаламото, като битката бе точка за точка. Преди него Бинев отстрани представител на Италия, в битката за медал се изправи срещу тайкондист от Сърбия Никола Вучкович, който е в топ 10 на световната ранглиста. Другият българин при мъжете бе Митко Джорджев, който се представи на добро ниво. Сребърен медал спечели състезателката на гладиатор Александра Георгиева, която имаше тежки, но успешни битки с представителки на Хърватска, Сърбия и Испания. Бронза за България донесоха Борислава Борисова в категория до 47 кг при кадетките и Радина Борисова в категория до 55 кг също при кадети. До края на годината в България ще се проведат две много големи събития. На 26 ноември в зала София е традиционният турнир за купата на корейския посланник, където голямата изненада е участието на световно известният демонстративен отбор на Кукуйон. Черешката на тортата е от 7 до 9 декември, когато София е домакин на Европейското първенство за олимпийски категории за мъже и жени. Столицата ни ще приеме целия елит на Европа. Уважаеми зрители, това бяха по-важните новини до този час. Вие останете с програмата на телевизия Алфа и с предаването на жълтите павета, което започва след малко. От нас спокойна вечер. Спокойна вечер.